Здравейте! Всеки момент ще стане ясно дали ще бъдат въведени по-строги мерки заради ръста на заразени с COVID-19 в страната. Очакваме брифинга на здравния министър и членове на Националния оперативен щаб, който имаме възможност да излъчим на живо от Министерския съвет. Обсъжда се затваряне на ресторанти, молове, кина, театри, училища и детски градини от събота в София, а от понеделник в цялата страна, първоначално за срок от 14 дни. До късно с нощи столичния щаб заседава, но не излезе с решение за затягане на мерките в София. Данните за денонощието показват, че столицата отново е с най-много регистрирани случаи, а в цялата страна новозаразените са 4201. Положителни са 24% от направените 17652 теста. Продължава да расте броят на пациентите, които са настанени в болница. 7804 души са отчетени като хоспитализирани, което е и най-големият брой от началото на пандемията. В интензивни отделения са 609 пациенти. Излекувани са 1641 души, починали са 136. През изминалото денонощие броят на вакцинираните е 4708, като с тях общият брой на поставените дози ваксини е 350 702, а това отчита единия информационен портал към полунощ. Статистиката включва все повече деца с COVID-19. Данните от столичната спешна помощ за една седмица показват повече от 100 случая, но според направените изследвания, за сега все още коронавирусната инфекция преминава доста по-леко при децата, при малките пациенти. А по-късно днес се очаква Европейската агенция по лекарствата да излезе с окончателна оценка на ваксината на AstraZeneca. Употребата на препарата временно беше спряна в почти цяла Европа след смъртта на няколко имунизирани с него, като няма доказателства за връзка между вакцинацията и случилото се. Досегашната позиция на агенцията е, че ползите от употребата на ваксината са много повече от потенциалните вреди, така че в по-късните часове след обед очакваме окончателната оценка на агенцията. И още от новините, свързани с COVID-19, след тежко боледуване от коронавирус, на 61 години почина президентът на Танзания Джон Магуфули. А знаете, той беше сред най-големите противници на вируса и отричаше, че заразата съществува в страната му. Магуфули не се беше появявал публично от близо 3 седмици, а новината за смъртта му беше съобщена от неговия вице-президент. Танзания официално обяви, че се е преборила с вируса още преди около година, а последните данни за зараза там са от април миналата година. Липсата на мерки в страната и на каквито и да е изисквания за туристи превърнаха африканската държава в магнит за туризъм. Сега се прехвърляме към Министерския съвет, за да чуем и решенията на здравните власти. Добър ден на всички. Първо искам да се извиня за закъснението, но трябваше да бъдат обсъдени абсолютно всички факти, касаещи всяка една област в страната с нейните специфики и с всички налични към момента факти, касаещи лечебните заведения, тяхната обезпеченост с лични предпазни средства, дезинфектанти, консумативи, наличният медицински персонал и всички критерии, които следим до момента. Ситуацията в страната за последните 2-3 седмици продължава да се увеличават случаите на пациентите, които постъпват в лечебни заведения, както и на положителните проби за COVID-19. Всичко това ни мотивира да предприемем ограничителни мерки за цялата страна, които да бъдат въведени
от понеделник и да бъдат с продължителност 10 дни. Много моля още в самото начало, преди да обявим какви ще бъдат мерките. Намираме се в предизборна кампания. Нека всички български политици, които твърдят, че се грижат за живота и здравето на българските граждани, че мислят за хората, да го докажат с делата си. Много моля, нека ситуацията с COVID-19, която е световна криза, не се превръща в част от предизборната кампания на политическите партии и не се превръща в знаме на говоренето на политиците. Господа политици и дами, много моля, ако не можете да бъдете част от решението на проблема с COVID-19, не ставайте част от проблема. Призовавам политическите лидери да предприемат необходимите според тях действия, за да докажат грижата си към всеки отделен човек в страната. По отношение на мерките. Първо, преустановяват се посещенията във всички заведения за хранене и развлечения по смисъла на член 124 от Закона за туризма. Допускат се само доставки или вземане на храна за дома и офиса. Всички юридически и физически лица, които са собственици или управляват обекти по член 123 от Закона за туризма, това са местата за хранене в хотелите, следва да организират дейността си по начин, който осигурява изхранването на гостите по стаите. Преустановяват се посещенията в игралните зали и казина. Преустановяват се посещенията във всички търговски обекти, предлагащи нехранителни стоки с нетна търговска площ над 300 квадратни метра. Изключение се допуска за обектите, предлагащи хранителни стоки, представляващи магазини тип супермаркет и хипермаркет. Преустановяват се посещенията на търговските центрове, представляващи една или повече сгради, в които са разположени магазини, заведения и други търговски обекти. И търговски центрове тип мол, с изключение на магазините за хранителни стоки, лечебните заведения, аптеки, дрогерии, оптики, зоомагазини, банки, застрахователите, доставчиците на платежни услуги, ателиета за химическо чистене, офисите на телекомуникационните оператори и други доставчици на съобщителни услуги в тях. Преустановява се провеждането на конгресно-конферентни мероприятия, семинари, конкурси, обучения, тимбилдинги, изложения и други обществени мероприятия в присъствена форма. Преустановяват се посещенията на фитнес центровете и залите за групови занимания, както и самостоятелни плувни комплекси и басейни. Преустановява се провеждането на всички културни и развлекателни мероприятия, кина, музеи, галерии, сценични прояви, концерти, занятия на танцовото, творческото и музикалното изкуство и други. Не се допуска организирането и провеждането на събирания и тържества от частен характер, сватби, кръщенета и други, с присъствие на повече от 15 човека. Всички колективни и индивидуални спортни мероприятия с тренировъчен и състезателен характер за всички възрастови групи на закрито и открито се провеждат без публика. Преустановява се провеждането на групови туристически пътувания, екскурзии с организиран транспорт и груповите посещения на туристическите обекти. Забранява се провеждането на организирани масови обществени мероприятия на открито, празненства, събори, фестивали и други. На всички пазари,
тържища и базари се създава организация за еднопосочно движение и осигуряване на дистанция от най-малко метър и половина между посетителите. Работещите и посетителите са длъжни да носят защитна маска за лице, покриваща носа и устата. Преустановяват се присъствените учебни занятия, в това число учебни практики, стажове, изнесени учебни часове, изпити, дуална система на обучение и други в училищата и центровете за подкрепа за личностно развитие. Решението за преминаване в обучение в електронна среда от разстояние се взема от министъра на образованието и науката при условията и реда на закона. Преустановява се провеждането в присъствена среда на групови извънкласни занимания и дейности, дейности по интереси, занимални и други, организирани в училищна и извънучилищна среда за всички възрастови групи. Преустановява се присъственият учебен процес във висшите училища. Изключение се допуска за практическите упражнения по клинични дисциплини, учебната практика, клиничен стаж, преддипломния стаж и държавните изпити на студентите по регулирани медицински професии от професионални направления медицина, дентална медицина, фармация, здравни грижи, както и провеждането на държавни изпити във всички висши училища при стриктно спазване на мерките. Преустановяват се присъствените групови занятия в езикови центрове, образователни центрове и други обучителни центрове и школи, организирани от юридически и физически лица. Преустановяват се посещенията в детски градини и детски ясли, както и в детски центрове, клубове и други предоставящи организирани групови услуги за деца. Всички тези мерки ще бъдат изписани в заповед, която ще бъде качена до края на днешния ден на страницата на Министерството на здравеопазването. Целта на мерките е контролът, който имаме към настоящия момент върху епидемията да продължи да бъде ефективен със същите резултати, които постигаме до момента, без да стигаме до всички онези лоши спомени, които имаме от месеците октомври и ноември. Доцент Кунчев. Данните за 14-дневната заболяемост в Европейския съюз за изтеклата седмица, по-скоро за изтеклия 14-дневен период са следните. Заболяемостта в България достигна 483 на 100 000, което ни отрежда 9-то място в Европейския съюз, след Чехия, Естония, Унгария, Малта, Кипър, Полша, Швеция и Словакия. Съответно сме на 3-то място на Балканския полуостров. По отношение на 14-дневната смъртност, която за периода достига 11 на 100 000, сме на четвърто място в Европейския съюз след Словакия, Чехия и Унгария и на първо на Балканския полуостров. Данните за страната, мина времето на цветните карти, с изключение на Търговище, която все още е под 100 на 100 000, цялата, всички области вече са с по-голяма заболяемост, като да, то може да се види много нагледно и на съответната карта, схема, като цифри с най-голяма заболяемост за този период е Бургас 676 000, следван от Плевен 647, София 638, Враца 636 и Кюстендил 604. Това са области с заболяемост над 600 на 100 000. С най-малка заболяемост са Търговище 79, Видин 144, Разград 146 и Кърджали 155 на 100 000. Ако трябва да се правят някакви заключения от това, което имаме като данни, то е, че България с нищо не е изключение от ситуацията и с нищо не е уникална. Така или иначе, вълната, предизвикана от английския вариант на вируса, която започна от Англия, Ирландия, Португалия, достигна и обхвана целия континент, като в момента в Централна Европа и в Балканите са най-високите стойности и затова беше наложително да се вземат и мерките, които бяха съобщени, без да стигаме обаче все пак до мерките, които налагат нашите съседи, без полицейски час, без ограничения на излизането от къщи, което би затруднило страшно много живота на нашите съграждани. Това е по-общата картина. Иначе в конкретика сравнение с миналата седмица и последните две седмици. По отношение на заболеваемостта на 100 000 души,
Последните данни са 551 на 100 000. Това е средната стойност за страната. В сравнение с миналата седмица, това е нарастване с 40%. А на базата на две седмици е с нарастване 94%. По отношение на смъртността, както и миналия път съобщих, имаме много стръмно покачване на кривата. За една седмица се е покачила с 46%, а на база две седмици с 124%. В момента 18,6 на 100 000. Това ни слага и на трето място в света по интензивност на нарастване на смъртните случаи и сме след Чехия и Унгария, които са на първо и второ място. Това са данни от един специализиран сайт към New York Times за изследване на развитието на пандемията като динамика. Там сме и на седмо място в света по нарастване на случаите, регистрирани на ден. А сме на четвърто място в Европа по интензивност на нарастване случаите на ден след Естония, Чехия, Сърбия и Полша. Става въпрос за Европа като континент, а не като Европейски съюз. В болница нарастването е с 18% на седмична база. 6600 са били преди една седмица, сега са 7804, а в интензивните са 502, до 609 стигат към днешния ден, с 21% се увеличава. Ако си спомняте, миналата седмица съобщих за нарастване от 12% и за двете позиции, т.е. там има също интензивност на покачването. Като говорим за заети легла и легла, се сещам за миналата година по това време. Започнах все по-често да си разглеждам записките от миналата година. Тогава имахме 740 легла. Спомняте ли си този момент? 740 легла. С големи усилия ги мобилизирахме до 1400 като готовност. Сега вече са увеличени с 10 пъти готовността за легла. Ако се питаме какво се е направило, нали, през тие толкова месеци на труд. Така че медицинската логика е съвсем ясна. Според мен не е нужно да има коментар. Благодаря ви. Добър ден на всички от мен. Както знаете, от няколко дни следим с тревога нарастването на броя на случаите в София. И София, като най-големия град, е един от градовете, една от общините с най-голямо нарастване. Трудно решение трябваше да бъде взето. Знаете, че снощи до късно заседава Софийския оперативен щаб. Затова и днес сутринта се включих и в заседанието на Националния щаб. Ситуацията в София безспорно изисква налагането на по-твърди ограничителни мерки по няколко причини. Първо, 35% увеличение за последните 10 дни на броя на хоспитализираните хора в софийските болници. С изключително стръмен ръст през последните дни. Тази сутрин в болниците на София има над 2100 пациенти по данни на РЗИ София. При ноемврийската вълна това са показатели, които постигнахме в края на ноември, когато, знаете, ситуацията беше изключително тежка. Най-голямият брой тогава беше 2264 на 30 ноември. На второ място 36% ръст на хората, които се нуждаят от интензивно лечение. Знаете, че това са най-тежките случаи, които са най-притеснителни, които се нуждаят от специални грижи и най-вече от специалисти, които, за съжаление, чийто брой, за съжаление, не е толкова голям. Именно това затруднява и разкриването на още по-голям брой легла.
На този фон вече трети ден броят на новозаразените случаи, новорегистрираните случаи в София е над 1000 и броят на повикванията към спешна помощ е изключително висок. Данните показват и две притеснителни тенденции. Ръст на децата, които се разболяват и които се нуждаят от лечение в болниците, и разболяването на все повече млади хора, които прекарват тежко заболяването. Последните няколко дни, заедно с министъра на здравеопазването, с директорите на болниците в София, обсъждахме всички възможности за увеличение броя на леглата и, както знаете, с заповед на директора на столичната РЗИ, те бяха чувствително увеличени навсякъде, където това беше възможно. Зная колко е трудно това решение, зная колко много хора засяга. На първо място, разбира се, това са учениците, малките ученици, за които направихме всичко възможно максимално дълго да останат с присъствено обучение в клас. И разбира се, децата в детските градини и детските ясли, които, оставайки си вкъщи, трябва да имат присъствие на родител. Затова напомням, че мярката, която Социалното министерство има, продължава да действа за подкрепа, финансова подкрепа на майките, които остават да гледат децата си вкъщи. Това е важно, въпреки, разбира се, че това не е достатъчно, но така или иначе сме длъжни да се справим и при тази трета силна вълна. На второ място това са засегнатите бизнеси. През последните два дни лично се срещнах с представители на асоциациите, както на големите търговски центрове, така също и на ресторантьорите. Обсъдихме много внимателно ситуацията и, както знаете, извинявайте, те излязаха и с позиция, разбират ситуацията, разбират колко е трудно и разбират също така, че всички заедно трябва да положим максимално усилие, да се надяваме последно за този сезон, за да можем да се справим и да не допуснем хората да нямат възможност за лечение. Това, което се договорихме и на заседанието на Софийския щаб и се съгласи директора на РЗИ, за децата, които имат нужда от индивидуални занимания с психолози, с специалисти, да бъде, тези занимания да бъдат разрешени. Това е много важно, особено за децата, които не бива да прекъсват своите занимания, така че това обръщам специално внимание на това. Също така да припомня, че продължава и мярката за хората, които са в неплатен отпуск, да получават финансовата подкрепа в размер на 75% от тяхното заплащане. Отново ще кажа, зная, че не е достатъчно, но съм убедена, че с повече дисциплина, с разбиране, можем за много по-кратък период от време, този, който министъра обяви в срок до края на месец март, да помогнем и да намалим натиска към болниците. Припомням също така, че продължават работа кабинетите, COVID-кабинетите в 9-те общински ДКЦ-та на територията на София, където хората могат да направят безплатен тест, да се прегледат от лекари, за да може поне при по-леките случаи да не се налага да посещават болници и да натоварват допълнително болниците. Така че благодаря абсолютно на всички, които се включиха много активно в тази дискусия. Разговаряхме с директори на училище, разговаряхме с родители и в края на краищата трябва да положим всички заедно максимални усилия, докато напредне вакцинирането, да се справим и да можем да преодолеем и тази трета вълна, надявам се отново да кажа, да е последна поне за този сезон. Искам да кажа няколко думи на всички българи, които ни гледат в момента. Може би изглеждаме непоследователни, може би изглеждаме странно в очите и разбиранията на хората, които са разделени отново. Разделени са от посланията на псевдоексперти, които разпространяват твърдения, които
са много далеч от науката и от истината, но пък докосват надеждите и страховете на хората. Науката ни казва да не се страхуваме и да следваме закономерностите. Искам да ви уверя, че всички решения, които сме вземали до момента, са били основани единствено и само на науката и на практиката, такава каквато я виждаме около нас по целия свят. Казва се, че няма правилна схема, няма правилна рецепта, която да дава животоспасяващо лекарство на нито един народ по света. Да дам няколко примера. Ако ние сме последователни, вирусът не е последователен и ни изненадва. Говорим за различни щамове. За нигерийски, за южноафрикански. Няколко дни се заговори и за френски щам, който не се хваща с PCR тест. А в хода на целия този информационен поток, вземането на правилно решение е много трудно. Ние проверяваме нашите решения във времето. Много е рано за оценки. Много е рано да кажем дали не сме сгрешили някъде до тук или винаги сме били прави. Но в основата на всяко едно решение е стояла грижата за всеки отделен човек. Винаги сме слушали какво ни казва медицината и сме го пречупвали през полаганата от нас Хипократова клетва. Въпроси. Здравейте, информационна агенция БГН. Отпика въпрос. Първият ми въпрос че не казахте нищо за ваксините. И ще ви помолим да кажете какви доставки очакваме. Втория въпрос е, при тази ужасна ситуация, застрашени ли са изборите, ако локдауна се наложи да бъде продължен, защото никой не може да гарантира какво ще се случи. Едно пояснение, ако може. Ако AstraZeneca е под въпрос, защото създава проблеми и не е изяснено дали те са точно от ваксината, защо искаме руската ваксина Спутник или китайска ваксина, при положение, че те, доколкото разбираме, са от едно и също поколение? В смисъл, векторни ваксини. Може би и те причиняват. Имаме ли гаранция, че те не причиняват същото? И още един въпрос накрая, за да не отнемам времето и на колегите. Децата нарасна бройката. Има ли яснота какви последствия има за тях това заболяване или ще трябва да мине време? Започвам от децата. Да, наистина в цялата страна има доста деца, които вече са положителни, които лежат в болниците, почти всички са с пневмонични изменения в белите дробове. За наша голяма радост медицината побеждава и нямаме към момента затруднения в лечението или пък, не дай си Боже, неблагоприятен изход. А какво причинява и какви последствия, аз ви казах и сега, много е рано за оценки. Пак ще сбъркаме. Като казвам, пак ще сбъркаме, много твърдения от март до сега, миналата година, бяха казвани и вируса ги опроверга. По отношение на ваксините, ситуацията е следната. Днес премиера продължава консултациите си с Европейският съюз и с Европейския съвет и с Европейската комисия по отношение на доставянето на допълнителни дози за нашата страна, които да бъдат разпределени пропорционално с оглед задоволяване на нуждите на всички български граждани, защото всички мислихме, че всички сме равни, но се оказа, че има и по-равни. А в тази ситуация
Нашият интерес ще бъде защитен от договорените допълнителни количества дози. Ние ще получим достатъчно ваксини, за да не остане българин, който да желая да се ваксинира и да не получи ваксина. По отношение на изборите, тази отправна точка ми е много странна и всички се опитват да пречупят пандемията през изборите, но изборите идват и си отиват. А политиците идват и си отиват. Този народ остава. И ако всички политици пречупват тази пандемия пред изборите, хората ще разберат кой е в крайна сметка. Въпросът ви дали са застрашени. Не, не са застрашени. Въпросът е не дали са застрашени. Ако се наложи да се удължи локдауна, не могат да се събират много хора на едно място, как ще гласуват хората? Аз не разбирам за какъв локдаун говорите, при условие, не е всичко затворено. Искам много правилно да бъда разбран отново. Значи, когато говорим за тази дума, искам да хванете, когато говорим за локдаун, всички мерки, които са по света, с вечерни часове, с невъзможност на хората да излизат, да се събират и така нататък. Такова нещо в България няма. Нека да стане ясно още сега. Изборите са обезпечени, тяхната сигурност е обезпечена, има издаден указ от президента. Ние ще си изпълним ангажиментите по начина, по който са разписани. Те ще протекат безопасно и могат да протекат безопасно в хода на тази пандемия. Не знам колко по-ясно да го кажа. Датата не е дата, която е определена от нас. Тя беше взета след консултации. По отношение на AstraZeneca. AstraZeneca не причинява нищо. Казахте, че другата ваксина причиняват същото. AstraZeneca не причинява нищо. До момента няма доказателства, които да потвърждават това твърдение, съдържащо се във вашия въпрос. Изчакваме днес какво ще каже ЕМА и тя ще го каже най-вероятно след обяд. Имаме съдебно-медицинска експертиза, която ще излезе днес, най-късно утре от Пловдив, чието резултати ще бъдете запознати дотолкова, доколкото позволяват всички процесуално-следствени действия, които се водят, така че българите да разберат каква е истината. И ако истината е тази, която твърдят всички учени до момента, вакцинацията ще продължи. И нека да кажа още нещо, тъй като ваксините, с които разполагаме на склад от AstraZeneca са около 100 000, очакваме до края на месеца да пристигнат 180 000 още, надявам се да си спазят поне тази уговорка, за да бъдем максимално коректни. В момента се правят ваксини на хората по вакциналните фази от вакцинационния план. Нека колегите в страната, тъй като има притеснения, имаме въпроси и така нататък, нека всички колеги, които правят вакцинации днес, утре, когато са отворени флакони и има остатъчни дози от тези флакони и няма хора, които да са по фазите на място, а имаме часове, в които тези дози да бъдат използвани, нека да се правят на български граждани, които са на място или чакат, или имат възможност да отидат максимално бързо. В крайна сметка, България е една, хората са едни и същи. Те няма да се увеличават, дай Боже да не намаляват. Но не можем да си позволим към днешна дата да изхвърляме дози ваксини, защото някой не е дошъл в часа, който му е казан. Толкова по отношение на AstraZeneca, по отношение на руската и китайската ваксина. Тъй като това е един въпрос, който отново се използва в различни видове дискусии.
от хора, които явно са неподготвени и които явно нямат цели да постигнат резултат, касаещ набавянето на ваксина, а имат други цели. Първо, за да бъде доставена една ваксина в нашата страна, в случая Спутник или китайска ваксина, ясно е записано в директива от 2004 година, която директива е транспонирана в българското законодателство в Закона за лекарствените препарати в хуманната медицина, гласуван от Народно събрание. Всеки един медицински препарат, който е биологичен, който е на основата на биотехнологии, който касае лечението на ново заболяване, ново регистриран, за да бъде доставен и пуснат в употреба в нашата страна, задължително трябва да мине през централизирана процедура през Европейската агенция по лекарствата ЕМА. Точка. Това е закон, който закон гарантира безопасност на ваксината и доказана ефикасност. Тогава, когато приключи ролинг ревюто в подкомитета към Европейската агенция по лекарствата, имаме произнасяне на ЕМА, ще има решение на Европейската комисия в зависимост от мнението на експертите и ако бъде издадено разрешение, българската държава няма колебания за поръчването на ваксина, която е разрешена на централно ниво. Видяхте какво стана в държавите, които решиха да поръчат ваксини. Какво се случи? Нито Чехия продължава да прави тази ваксина, нито Словакия. И такъв тип примери отново искат да докоснат надеждите на хората и техният страх и едва ли не ние да бъдем безотговорни. Не, ние сме отговорни хора, които спазваме законите. И не можем да рискуваме безопасност на българските граждани, защото ще се хванем като удавници за някаква сламка. Разумът и законът са тези, които трябва да ни водят. Няколко въпроси от БГН. Здравейте. Първият въпрос е на фона на това. Масовата вакцинация ще продължи ли и кога и какво правят хората, които са се регистрирали в електронната система и чакат? Как ще протече в варианта, в който AstraZeneca не получи потвърждение. Хората, които имат първа игла, какво ще правят, ако не може им се повтори по една или друга причина, да им се постави втората? Има ли резервен вариант? Третия въпрос е това последна вълна ли е или поредната? Друг въпрос е скокът в броя на новозаразените. Има ли общо с започналата масова вакцинация между първа и втора игла с ваксините? И финално, ще бъдат ли дадени допълнителни 350 лева за работещите в кръвния център в София? Националния център по хематология и трансфузиология. Благодаря. Може ли последния въпрос за националния? Последния е дали ще бъдат дадени допълнителните 350 лева, които се дават на медицински сестри от общинските болници, на работещите в Националния център по хематология и трансфузиология. И не закъсняхме ли с тези мерки, които сега обявяваме? Не трябваше ли по-рано, преди да станат такива цифрите, да се въведат тези мерки? Дано да не пропусна някой от шесте въпроса, които зададохте. По отношение на масовата вакцинация. Масовата вакцинация ще продължи тогава, когато имаме произнасяне на ЕМА. Хората, които са записани в електронният регистър, ще бъдат автоматично преместени с дните, които са отложени. Така че няма да имаме притеснения по отношение на тях. Ще бъдат уведомени чрез SMS, имейли или начина, по който те са поставили. По отношение на тези, които са вакцинирани с първа игла, ако бъде преустановено вакцинацията с AstraZeneca по принцип, със сигурност ще имаме европейско решение по този въпрос или ще имаме решение на наш експертен, на експертните съвети, които са към министъра на здравеопазването по имунология, епидемиология, инфекциозни болести. Така че няма да имаме проблем с хората, нека да бъдат спокойни, нека отново да се обърна към
българските граждани, които са вакцинирани с вакцината на AstraZeneca. Отварям една скоба и пак казвам, че имам близки в семейството, които са вакцинирани с тази вакцина. Нека да бъдат спокойни. Няма страх и риск за техният живот и здраве. Така че ще изчакаме решението и предполагам, че ще продължим напред. По отношение дали това е последна вълна, може би най-правилното е, че не знам дали това е последна вълна. Да, има много, доцент Кунчев ми подсказва за български експерти, които са вече част от политиката, които твърдят конкретни твърдения. Аз не бих си позволил да отправя или да хвърля едно твърдение в публичното пространство, тъй като нося отговорност за действията си пред всички. По отношение на скока в новозаразените, дали това е свързано с вакцинацията, целият свят прави така. А затова ви казах, че решенията, които вземаме, са основани на медицината и, разбира се, на практиката, която е в нас. Няма държава, която да не прави подобно нещо. Напоследък се сравняваме с много водещи и велики държави в света, което е добре. Въпросът е, че те правят това, което правим и ние. Всички правим едно и също. И се надяваме да постигнем едно и също. И все още никой не го е постигнал. По отношение на Националния център по трансфузионна хематология, това е бюджетна структура, която бюджетна структура имаше увеличение на заплатите миналата година, което важеше за всички бюджетни структури. Така че в случая, аз ще направя проверка още днес, ще отговоря, ще се срещна с колегите в удобно време и с тях ще проведем разговор, за да видим за какво става въпрос. По отношение на мерките, видяхте, че водихме диалог с всички специалисти, когато те казаха, че сега е момента да бъдат въведени мерките, ние ги въвеждаме. И много пъти съм ви казал, че няма да имам никакво колебание да издам заповед за мерки тогава, когато това се наложи. Дали е рано, дали е късно, считаме, че сега е момента това да се случи и го правим. Какво очаквате да се случи след 10 дни, при положение, че ефектът от такива мерки обикновено се чувства след 2 седмици и предвид стряскащите данни, които изнесе генерал Мутафчийски, защо от понеделник са тези мерки? И ако мога да допълня колежката, наистина, защо взехте решение за 10 дни, а не за повече? И ако след 10 дни ние нямаме подобряване на ситуацията, какво ще последва? Колеги, няма да си позволя да бъда човек, който предсказва бъдещето. Ние вземаме решението за мерките сега, за такъв период. Когато дойде момента за изтичането на този период, ще вземем ясни решения, които отново ще бъдат комуникирани пред вас. Преди мерките даваха резултат. Да, след 2 седмици. В момента наблюдаваме нещо, което е малко по-различно от преди. Пациентите влизат в лечебно заведение и излизат по-бързо. 10 дни е минималният срок, който слагаме, в който очакваме да има резултат и може да видим този резултат. Нека в самото начало да не подхождаме песимистично или пък да започваме отново да плашим или по някакъв начин да стресираме хората. Нека да бъдат спокойни, нека да не позволяват някой да си играе с тяхната психика и най-вече с достоинството на всеки един от нас. Ще направим това, което трябва да се направи. Отново казвам, на 12 часа следим всяка една тенденция. Знаем какво правим и знаем как да го направим. И сме го доказвали много пъти във времето до сега. Колко сте се чувствате недостиг на легла в страната? Моля? В колко области се чувства на недостиг на легла в болниците в страната? Недостиг на легла в страната няма.
В страната има 46 000 легла, които към настоящия момент от тях са заети 7800 легла. Така че такъв недостиг, за който вие говорите, няма. Имаме усещане за повишен натиск към определени лечебни заведения в страната, но към настоящия момент това се преодолява. Това е въпрос от Марица. Ако позволите, първият в заповедта не разбраха, разрешени ли са спортуванията на открито? Футбол, баскетбол, че ски специално и лифтовете спи, тъй като ски се ходи с лифт. И втория въпрос, така изчислявайки, остават два буферни дни за учениците, 1 и 2 април, четвъртък и петък, които са след заповедта, в смисъл стават някакси трудни за реагиране. Да учат ли, да не учат ли тези хора? Може би министър на образованието ще удължи ваканцията. Благодаря. До края на днешния ден ще пуснем тази заповед. Края на днешния ден приключва до вечера в 12 часа. Искам да стане ясно на всички. Не за новините в 7, ще се постараем да сме готови и тогава. Ще се постараем. Но всички текстове в нея ще бъдат изчистени до края на днешния ден. Ще говорим с министър Вълчев, ще говорим с всички министри в кабинета. Всеки един бранш. Ще чуем всеки един. Искам да бъда максимално ясен. Направили сме срещи с всички, които до момента са така имали отношение към въвеждането на мерките. Ще видим спецификите навсякъде. Може от това, което ви прочетох отново, да има нещо, което е изпуснато на пръв поглед. В заповедта то ще бъде факт. И ще дадем отговор на тези въпроси до края на деня. Само да кажа, че специално за София, след изтичане на срока на действие на заповедта на министъра, независимо от ситуацията, аз ще предложа на нашия щаб и на доктор Пенчев да удължим с двата дни, за да бъде удобно, разбира се, за учениците и родители. Казахте, че в Европа някои държави са по-равни от други. Стана ясно обаче, че не сме повечали максималния брой ваксини от BioNTech и от Moderna в началото. Отчитате ли това като грешка? А също така, защо продължаваме да сме в дъното на класацията по брой поставени ваксини спрямо населението в Европейския съюз? И грешка ли беше това, че на трето място, че се съгласихте да бъдат отворени заведенията, след като само две седмици по-късно се не налага отново да бъдат затворени? Това под политически натиск ли беше? Натиск от бранша ли беше? По отношение на първия ви въпрос, дали е грешка? Не, не е грешка. Ние сме заявили от Pfizer-BioNTech 3 милиона и 900 хиляди дози ваксина. И тази ваксина до настоящия момент, от нея сме получили 190 хиляди дози. Да, но в началото е само 1 милион, доколкото знам, и излезе информация в немско издание, в което всъщност представител на Холандското здравно министерство заяви, че всъщност те са взели повече ваксина, защото България се отказала и не е взела максималното, което е могла. Не е поръчала максимално. България е поръчала толкова количество ваксини от Pfizer, BioNTech и от Moderna, така че с количествата ваксини на Pfizer и Moderna да могат да се вакцинират 3 милиона българи. Нека да развия тази теза пред всички вас и да ме разберете, ако можем, веднъж завинаги. Ако изникнат допълнителни въпроси, аз ще ви отговоря отново. По предварителни данни трябваше да бъдат поръчани много милиони ваксини, с които щяхме да можем да вакцинираме два пъти колкото е населението на нашата страна. Това означаваше България да плати 600 милиона лева. Изхождайки от желанието на хората да бъдат вакцинирани и желанието, което имахме ние като страна, да дадем възможност всеки един човек да може да се вакцинира и да избира от коя ваксина да се вакцинира, и знаейки, че населението в страната са 7 милиона души, без да вадим децата, повтарям, поръчахме толкова, че да бъдат достатъчни. Ако бяхме поръчали цялото количество ваксини, за което става дума, щяхте да ми задавате много въпроси, това безстопанственост ли е, изчакайте да довърша,
ще ви отговоря на всички доуточняващи въпроси. Щяхте да ме питате това безстопанственост ли е? С тези пари, които сме ги дали, можем ли да купим допълнителни, например, хеликоптери, можем ли да оправим лечебните заведения, можем ли да построим болници, можем ли да ремонтираме болници? Подходили сме максимално разумно. Въпросът обаче е друг. Защо фирмите, производители не си изпълняват ангажиментите си към нас по начина, по който са разписани? Това е разковничето. И именно за това българският премиер води разговори на най-високо европейско ниво, за да могат ваксините да почнат да идват регулярно в страната, така че България, както казвате, да не е на последните места в страната, в сравнение с другите държави по вакцинация. И още нещо, когато говорим за ваксини. Историята не започва и не свършва с Pfizer BioNTech. Историята започва от месец август с сключен договор между Европейската комисия и фирма AstraZeneca. Първата ваксина трябваше да дойде в страната в края на месец ноември ли беше? Края на месец декември. Проверете кога дойде първата доставка ваксини от тази фирма. Второ, количеството ваксини от тази ваксина бяха 4 милиона и половина. Когато започвахме да правим вакцинационната стратегия на България, първите хора, с които се срещнахме, бяха общопрактикуващите лекари. По отношение на логистиката на ваксини, предпочитаната от тях ваксина беше ваксината на AstraZeneca заради начина на нейното съхранение и логистика. Поправете ми, ако греша, доктор Прънзалов. След това се оказа в движение, че AstraZeneca намалява доставките и стига до 40% от заявените количества. Тогава България компенсира с втора векторна ваксина. 2 милиона дози от ваксината на Janssen & Johnson. Като сценария, с който играехме тогава, при вземането на това решение, това беше двудозова ваксина в самото начало. В хода на производството и производствения процес и клиничните проучвания се стигна до еднодозова ваксина. Когато разбрахме, че ще има намаление и на дозите на Pfizer и че те не идват, много бързо решение взехме и поръчахме допълнителни количества от ваксината на Moderna. 480 хиляди или 60. 460 хиляди дози поръчахме от ваксината на Moderna. В момента имаме сключен също договор. Не ние, Европейската комисия. С Sanofi, която е антигенна ваксина. Само че се оказа, че тя ще бъде готова в края на годината. Така че много моля, когато се казва истината, да не се казва част от истината от определена дата нататък, а да се започне от август и се свърши до този момент. Ако искаме да бъдем коректни към хората, ако искаме да защитаваме някакъв друг тип интереси, тогава можем да избираме истината такава, каквато ни е угодна. За мен истината има едно измерение. 100% и цялата. Може ли да направите едно уточнение? Остатъка от квотата, който ние не сме поръчали, какво се случва с него, тъй като видях, че има дебати в тази посока. Предостъпва се на други държави, това ли се е случило с нашите остатъци от квотите? Не мога да ви кажа какво се случва с тях, защото България под никаква форма няма отношение с фирмите производители. Нито можем да кажем какви са решенията, които се вземат и къде отиват. С много голяма
грижа и смесени чувства. Прочетох една публикация на Нью-Йорк Таймс, която се казва, че има изнасяне на над 30 милиона дози от Европейския съюз към други държави. Не знам дали това е така. Надявам се, че това не е така. И затова аз не мога да ви отговоря, нито да поема отговорност. Именно за това българският премиер настоя много ясно и точно с писмо, което беше написано от България съвместно с премиерите на още 5 държави от Европейския съюз, да започнат да идват в нашата страна ваксините, които сме поръчали. Защото ако ваксините идваха по начина, по който ги бяхме поръчали, ние щяхме да можем да вакцинираме и месец февруари, и месец март, и април, и май по 600 000 души приблизително всеки месец. Само че те не идват по различни причини, които на мен не са ми ясни. Не отговорихте. Добре, за заведенията обаче. Грешка ли беше това, че отворихте заведенията, след което 18 дни по-късно ги затваряме отново? Не беше грешка. Не беше грешка, защото в заповедта ми, която бях издал много от отдавна, те бяха в тази стъпка, която бяхме предприели за тяхното отваряне, която беше едномесечна, в която трябваше да следим. И много ясно пред вас казах, че ако видим увеличаване на числата, започваме затварянето от там, където сме направили първо. И това е заведенията. И днес започнах от заведенията. И ви го казах. Добър ден. Господин бихте ли министър... развили още малко, ако обичате, мисълта за аргумента, защо 10 дни са добре за затваряне? От, това, от предишни ваши изказвания сме научили, че сегашните по 4000 първо, докато се развият, ще минат повече от 10 дни. Не споменахте нищо и за пазаруването в зелени коридори за възрастни, то дали ще продължи. И последният ми въпрос е, дали последните доставки от РНК ваксини, една изминала в понеделник, утре предстоят от другата РНК ваксина, ще отидат за записалите се в електронния регистър? По отношение на последния ви въпрос, тогава, когато видим какво се случва с обслужената администрация, изборна администрация, докъде са стигнали с вакцинацията и как вървят нещата по плана, ще преценим дали отваряме електронния регистър или не. Това е въпрос на числа. До края на деня ще имаме информация за тях и много зависи дали пускаме AstraZeneca или не. Ако пуснем AstraZeneca, ще отворим регистъра. Ако не пуснем AstraZeneca, няма да го отворим. Как говоря за днешния ден. По отношение на въпроса ви за 10-те дни, това, което ви казвам, че този вирус, този вариант на вируса, който в момента циркулира в страната, и това е британския вариант, има изключително нови характеристики на поведение. Имаме много по-бърз оборот на пациентите в лечебни заведения, с изключение на тези, които са в реанимациите. Така че този оборот за последната седмица, числата са следните. Потвърдените случаи са 22 190, излекуваните са 10 408, приблизително 50%. Така че надяваме се това колело да продължава да се върти със същата степен, за да видим какво ще се случи. Може 10 дни да са достатъчни, може да са недостатъчни. Нека да не предсказваме събитията, за които става въпрос. Господин министър, може ли да ни кажете... Извинявайте, не отговорихте за зелените коридори за пазаруване, дали и формално ще отпаднат. Моля? Да кажете дали зелените коридори за пазаруване на възрастни... До края на деня ще има заповед. Аз това ви казах. Там ще пише всичко. Бихте ли уточнили... Може ли само да ни кажете, ако днес Ема каже, че всичко е наред с ваксината на AstraZeneca, ще се наложи ли връщане в доверието на хората към този препарат? И какво бихте казали на хората, които всъщност казват, аз съм с първа игла, но сега се чудя дали да сложа втората? Аз го казах много ясно, ще го кажа още веднъж. Нека хората да бъдат спокойни. Всичките тези... факти, които бяха изнесени в публичното пространство,
не се доказва връзката на вакцинацията с тези неблагоприятни събития на нито едно място в света. Тогава защо спряхте вакцинацията? Казвате, че затвориха толкова държави, спряха. Спряха да вакцинират, включително и България. Как така? Нищо няма, а всички спират. Моля ви за повече яснота. Аз го обясних, ще го обясня отново. Това е превенция и ние сме длъжни да направим този ход. До момента, в който се проверят всички факти, за да можем да бъдем абсолютно сигурни. Правим си застраховка на застраховката. Не виждам нищо лошо в това, че България беше една от държавите, които първи спряха вакцинацията с AstraZeneca. Министър Ангелов... Доколко е политически и доколко здравен проблема с AstraZeneca, защото все пак Великобритания е брекзитна държава? Госпожо Николова, за да ви отговоря максимално на въпроса коректно, искам и аз да ви задам един въпрос. Искате нещо да ми кажете или искате нещо да ме питате? Много ви моля да не подозирате хората, които ви задават въпроси, че искат да споделят други неща с вас. Единственото, което ни вълнува, е хората са изплашени и за това задаваме тези въпроси. Кажете, тези проблеми с AstraZeneca реални ли са? Медицински ли са? Кои проблеми са с AstraZeneca? Заради които държавите престанаха да вакцинират с AstraZeneca. Мога да говоря единствено и само от страна на българската държава. Да, не съм говорител на другите държави. Мога да говоря единствено и само от страна на българската държава. Всички решения, които са вземани до момента, касаещи управлението на COVID-19 в страната и вакцинацията, са решения, които са стъпвали винаги на експертизата на лекари и специалисти в областта. Тогава, когато в България получихме данни, че имаме неблагоприятно събитие, което би могло да бъде и нежелана лекарствена реакция, направихме това, което трябва да бъде направено. Защо? Много пъти ще ми се задава въпроса защо. Защото това беше събитие, което ако се докажеше, че и тази партида, пак казвам, ако се докажеше, че тази партида има отношение към това неблагоприятно събитие, това щеше да бъде втора партида. Нашия дълг, лекарски, медицински, експертен, е да бъде взето това решение. И то е превенция. Докато докажем, че това е 100% няма никакво отношение към настъпилото неблагоприятно събитие, ясно е, че е така. Ясно е, че на пръв поглед е така. Но сме длъжни да го направим като лекари. Мога да ви припомня един стар случай от моята практика. Преди много-много години в едно спешно отделение, когато се оказа, че в едни ампули етикета беше един, а съдържанието беше друго. Слава Богу, не говорим за такова нещо. Опита ни като лекари, експертизата ни като лекари е такава. За каква политика ми говорите тук? Един път ни обвинявате, че ние искаме тая ваксина, защото видите ли какво било там политически. Теза. Сега ми казвате, че вземаме едно решение, което е антитеза на тази теза. Няма логика. Това ви казвам. Не търсете политиката там, където я няма. Не търсете политиката. Медицина е. И вече всички почнаха да разбират от медицина и от инфекции, и от там е проблема, да, и от имунология и така нататък. Скоро чух един математик, който говореше за мерки, за продължаване на карантина, за лечение на хората в болниците и така нататък.
някога да сте ме чули аз да смятам криви, числа, функция и така нещо подобно да съм правил пред вас, няма да си го позволя никога. Господин министър, два въпроса от флагман. Взимате тежко решение за налагане на нови мерки, обаче не виждаме премиера тук. Той съгласен ли е с тези мерки, защото имаше резерви? И втория ми въпрос, има призиви за отлагане на изборите, включително депутат от ГЕРБ Георги Марков. Вие бихте ли препоръчали такава мярка, отлагане на изборите? Благодаря. По отношение на решението, което казвате, да, решението е тежко. Никога не сме подхождали емоционално. Това не е популярно решение, не е политически популярно, но е здравно, издържано и правилно решение. Преди да слезем при вас, имахме много дълги обсъждания с премиера. Запознахме го с фактите такива, каквито са, в детайли, област по област. Винаги премиерът е взимал информирано решение, като винаги се е интересувал от съдбата на всеки български гражданин. И това мога да ви го твърдя постоянно, защото съм го виждал с очите си. Да, съгласен е. Просто защото това е разликата между политиците и държавниците. Непопулярните решения се взимат от държавници. Тези, които търсят популярност, са преходни. Както в политиката, така и в живота понякога. Може ли само да допълня за относно изборите, да ви кажа това, което се искаше от нас, какво направихме. Написахме 14 страници медицински протокол, абсолютно подробен и описващ всяка стъпка за изборите. Имунизирахме 24 000 хора, участващи в РИК, СИК и Централна избирателна комисия. Всъщност всички, които пожелах. Ще продължим да го правим до последния ден преди изборите, тъй като подвижните избирателни секции се формират до последния ден, в зависимост от това колко хора са поискали да гласуват. Закупихме стотици еднократни костюми, които ще ползват точно тези подвижни избирателни секции. Закупили сме 14 000 литра дезинфектанти, които те ще ползват. Няма риск, свързан с избирателния процес, ако хората спазват елементарните мерки, които сме наложили. И с това не трябва да се спекулира. Последен въпрос. Може ли да не е съвсем последен, защото виждам, че още няколко колеги имат също интерес? Ако може да махнете маската, за да ви чуваме по-ясно. Да. Правилно ли разбрах, че ще продължите с вакцинирането на изборната администрация, ако правилно съм разбрала доцент Кунчев, и кога е отпаднал тогава сценария, в който спира вакцинирането на изборната администрация до 22 дни преди изборите? Те казали, че до 20 някъде ще приключи с Pfizer. Това ви казвам, че днес до края на деня ще имаме яснота какво се случва и докъде се случва. По отношение на Pfizer искам да бъда максимално ясен. Голямото проучване, което излезе, доказа, че и РНК ваксината на Pfizer и векторната ваксина на AstraZeneca с една доза постигат защитеност от 28 до 34-тия ден. Голямо проучване, което излезе в Великобритания. Въпрос е дали заради това продължавате да заделяте РНК ваксините само за изборната администрация или не? Само секунда ще даме на доцент Кунчев. Категорично не съм казал, че заделяме ваксини само за изборната администрация. Казах, че заделяме ваксини и за тях. В момента върви вакцинацията по фазите първа, втора, трета и четвърта фаза. Заповядай, доцент Кунчев. Всичко, което беше подадено от Централната избирателна комисия като състав на секционни избирателни комисии, беше обхванато с ваксина така, че да получат две дози. Но съгласно избирателния кодекс, подвижните секции ще бъдат съставени до един ден преди изборите. Така че, разбира се, това е много малък брой хора, той по никакъв начин не ни затруднява. Но ние ще продължим да имунизираме всеки, който желае, дори и само с една ваксина, защото тя все пак дава някаква степен на защитеност.
Благодаря ви на всички. Извинявайте, бих искала само да ви попитам, Анелия Попова от Блицъм. Какво е становището ви за ивермектин, българското лекарство, и защо не му се дава зелена светлина при условие, че е доказал превантивния си ефект в България и не само, и в чужбина? Бихте ли ми казали какво точно ме питате в момента? Защо не му давате зелена светлина в системата на здравеопазването? А кой ви каза, че не сме му дали зелена светлина? Ами към момента не виждам такива информации да се появяват. Това, което казвате, е лъжа. А в случая има много клинични изследвания, които са проведени. Бихте ли ми показали едно клинично изследване, което твърдите, че има, че това лекарство лекува COVID-19, за да мога да го прочета и да вземем информирано решение? Доколкото е известно в протоколите на някои американски болници, изнесено е като информация, лекарството присъства като препоръчителен медикамент за Препоръчителен медикамент, а не задължителен. Не задължителен. Говорим за ранно лечение на COVID-19 и за профилактика, не за задължително. Много ви моля, Българската агенция по лекарствата е взела решение, което е облечено в документ, което е основано на медицински факти и решение на българските експерти. Не ме карайте да вземам политическо решение за нещо, което не мога да направя. Министър Ангелов, ако ми позволите само да уточним нещо. Затворените бизнеси за тези 10 дни как ще бъдат компенсирани с механизмите, които до момента бяха, или ще се направи спешно някакъв нов инструментариум? Това ще бъде решено допълнително. Едно нещо знам и мога да ви кажа. Всеки, който изпитва затруднения вследствие на затворен бизнес, ще бъде компенсиран по мерките, които в момента работят. Ако трябва да има допълнителна мярка, тя ще се въведе. Пак ви казах, ще стигнем до всеки човек. Благодаря ви. Проследихте на живо в ефира на БНТ брифинга на здравния министър и членове на Националния оперативен щаб. Стана ясно, че новите ограничителни мерки в цялата страна влизат в сила от понеделник и ще продължат в следващите 10 дни. Затварят се заведения за хранене, преустановяват се провеждането на конгреси, затварят се фитнеси, кина, театри, музеи, молове, преустановяват се екскурзиите, както и учебните занятия, посещенията в детските градини и ясли. Стана ясно, че сред градовете, където има най-много регистрирани случаи, са Бургас, Плевен и София, най-малко има в Търговище, Видин и Кърджали. За столицата стана ясно, че има през последните дни 35% увеличение на хоспитализираните, а на този фон регистрираните случаи продължава да са над 1000, като статистиката влизат все повече деца и млади хора. Относно ваксините, продължават консултациите за доставка на допълнителни дози от ваксините, а по-късно днес очакваме и Европейската агенция по лекарствата да излезе с окончателна оценка за ваксината на AstraZeneca. Но още детайли от брифинга може да откриете и на нашия сайт. Очаквайте и в обедната емисия. Разбира се, сега останете с Култура.бг.